трибуните и вече най-модно победата. Аз мисля, че заслужават вашите адмирации. Дами и господа, двата осмака Али Шукрун и Александър Язов. Дами и господа, отново BMW 36 и BMW 30. Иван Демирев и Владислав Симеонов. Дали ще има пушници от тези мощни автомобили, въпреки водата по асфалта? Ще разберем само след броени минутки, да не кажа секунди. Момче, което дава всичката газ въпреки водата по асфалта. Виждате ли какво разстояние минава? Влади Симеонов, дами и господа, и Иван Демирев, полет на една страна. Виждате на какво сме готови, дори и в дъжд, за вас, вярната публика, която търпи тези атмосферни условия, за да бъде тук до нас и да аплодира точно тези пилоти, които го заслужават. Аре, бандити! Як беше? Влизай бързо, кошарника.